Бях много енергично дете, преобличах се непрекъснато. Един малък травестит. Още тогава знаех, че съм гей. Аз няма да мога никога да бъда добър в нищо, защото никога едно нещо няма да ми е достатъчно. Много несериозно се взимат всички. При мен основното е секс, намигване и в хумор и ирония. Просташкото го успявам да го кача на някакво такова свещено ниво. Аз малко неща ми трябва. Ми трябва нещо да ям. Двама-трима приятели, с които мога да си кажа някакви глупости и си споделя публика и секс поне веднъж на два дена. Аз до там съм. Мога да бъда с 5 човека, да кажем, за 3 часа. Аз получавах много смъртни заплахи. Направил съм някакви избори в личния си живот и съм си платил цената за това. Знаех кога съм се заразил, понеже бях пиян и бях в... Мисля, бях в Хърватско, там имах спектакли и преподавах. Нямам страх от Бога. Вие гледате VIP Зона подкаст. Здравейте, аз съм Светлана. Благодаря на всички, които ще се абонират за YouTube канала VIP Зона. Дами и господа, днес ми гостува мистър Иво Димчев. Айво Димчев. Даймчев. Как те обявяват чужденците? Здравей! Айво, здравей! Казват ми Айво. Аз вече свикнах. И като ме питат как се казваш, казвам Иво или Айво, както ви е удобно. Някой има удобно Айво в Япония, в Америка и в Австралия. Очевидно, така им е най-приятно. Защото им прилича на iPhone, сигурно, за това. Но аз съм се примирил вече. Не си спал, благодаря ти. Пристигаш директно от Нью-Йорк. Ами да, почти директно. Още няма директни полети от Нью-Йорк, за съжаление. Трябва да се прикачваме и да се виси по някакви летища. Аз имах честа да вися на римското летище почти 10 часа. Какво правиш? Ами много работа правя. Репетирам си някакви неща, промотирам, пиша имейли, правя постери. Всичко свързано с работата и турнетата. Работиш? Да, в повечето време. Колко процента от ежедневието ти е работата? Мисля, че 90% от времето, в което съм събуден, се занимавам с нещо, което е свързано с работата, но понеже работата ми е страст и хобби, не бих я нарекал дори работа. Как ще опишеш Иво Димчев? Кой е Иво Димчев? Иво. Иво. Еми Иво. Кой е? Кой е Иво Димчев? Иво. Иго. Всичко е. Ами предполагам, че някаква hot, funny mess most of the time. Повечето време съм някакъв хаос, който незнайно защо му се получават нещата в повечето време. Въпреки цялата си разпокъсаност и фрагментарност и разностилие и, нали, цялата каша, която представлявам естетическа и морална, така, в някакъв момент, най-вече когато се качи на сцената, тя някакси цялата тази каша придобива смисъл и стойност. Но това е. Аз съм, бих казал, обсебен от това, което правя. Обсебен е силна дума, но съдики по това, че наистина прекарам по-голямата част от времето си в работата си и само си правя плакатите, само си... One man show си от всякъде, така ли да разбирам? Да, и повечето пъти на концерти съм сам. Аз рядко работя с музиканти. Сега в Нью-Йорк ще имам концерт с една банда, много добри музиканти, понеже искам така поне веднъж на 2 години да работя с истински музиканти на сцената. Повечето пъти си акомпанирам сам на моят просто от малък кейборд, с който пътувам навсякъде. Аз много обичам да съм много еклектичен в стиловете си на музициране и от фолк, техно, хаос, мръсна чалга, бродвей, кабаре, каквото мога да се сетиш, класическа музика. Много са разностранни и между тези всички симбеци, които съм работил с различни музиканти, различни продуценти, свиря на моя малък кейборд, който произвежда звук на класическа китара с найлонови струни.
Много специфичен звук. Какво означава класическа китара с най-лонови струни? Това тук вече много ме... Еми, не, те просто има железни струни, класическата китара, да. И може има най-лонови. Най-лонови да се прави един по-мек такъв звук, по-топъл звук. И за мен е китарния звук, особено този по-мекия, той си пасва с моят гей глас. С моя мек и кривен гей глас. И затова съм го избрал. А не мога да свиря на китара, но мога пък да дрънкам на кейборд, което ми е много по-лесно, но мога да си избера какъв звук да произвежда този кейборд. И аз съм си избрал класическа китара с най-лонови струни. Брей, как звучи? И това, което се случва по моите концерти повечето време, но слава Богу, не правя само концерти, понеже мен концертите са ми много скучни. Никога не съм харесвал концерти, цял живот. Винаги съм смятал, че това е формата на изкуство, която е някакси едно-планова и предсказуема. И аз като човек, който се занимава цял живот с съвременен театър, някакси да си стесня така пространството и да правя само концерти ми е много трудно. Но имам също и спектакли, в които съм вкарвал песните си, за да може да ми е по-интересно. In Hell with Jesus, в Father с Исус, който имаше премиера в Нью Йорк през ноември месец миналата година и за който излязоха две страници в Нью Йорк Таймс, което беше много мило от тяхна страна, понеже излязаха точно на моя рожден ден на 16 ноември. И сега, февруари месец, направих друг спектакъл в Нью Йорк, пак в същия театър Ла Мама, който се казва Меч и който обединява песните, текстовете и картините, които рисувам. За първи път събрах заедно визуалното си творчество и безобразните си картини, нали, заедно с моите песни. Само песните винаги ми е малко скучно, но няма как. Много хора идват да ме гледат заради песните ми, така че няма как да не уважавам. Ние такъв спектакъл ще видим ли в България? Да, на 14 юни в Топлоцентрала пак в София ще играя в Ада с Исус мюзикълът, който е вече групов спектакъл, в който обединявам песните си заедно с доста интерактивна работа с публиката, като аз им плащам да правят различни много интересни неща, от това да се задушават по сцената, да играят непрофесионален tap dance, да танцуват с дилдо или да имитират, че правят секс чисто голи на един матрак. За всичко това те са платени, разбира се. И също в In Hell with Jesus също съм събрал и въпросите, които аз задавах на хората по време на домашните концерти, по време на пандемията. Но ме тук ми е писано вече от тези въпроси, че няма да занимавам с тях. Те са от рода в Ада с... Къде предпочиташ да си в Ада с Исус или в рая с Доналд Тръмп или 69 или Цувки или Милувки. Предпочиташ да умреш от COVID или във война. Един лист от 100 въпроса, които аз задавах, секс с Путин или секс с Далай Лама, а искаш да си известен в Китай или богат в Русия. Всякакви. Те са така 100 въпроса, които са в култура, арт, изкуство, психология, секс, политика, които аз задавах на моята публика по време на домашните концерти, които правих по домовете на хората по време на пандемията в България, Истанбул, Ню Йорк и Лос Анджелис, и за които всъщност се прави документален филм в момента. Но аз тормоза с тези въпроси също и хората по време на моите концерти, защото, както ти казах, ми е много скучно само да пея. Аз трябва някакви глупости да говоря и нещо трябва да се случва между мен и публиката, което е повече от само, нали, да си пееме песнички. Добре, да сега ще се спра малко на твоите домашни концерти по време на COVID. Още за първи път, когато преди няколко години ми разказа за тях, така ме изненада. Обаче, да се съберат няколко приятели, аз така ги разбирам, нали? Доколко ами, си спомням. Много пъти не се събират никакви хора. Има само една майка и една котка и едно дете. Има и такива случаи. Повече случаи са семейство, накажем. Ами, тогава хората не смеха дори да излизат от домовете си.
аз бях първият човек, който влиза в къщата им от месеци, два, например. И съм бил пред, да кажем, самотна жена. Самотна жена с три котки, майка с две деца и куче. Понякога се събират приятели. Да. Понякога се празнува някакъв рожден ден с пет човека. Добре, майка с две деца, какво иска? Какъв перформанс иска? Ами не, те всичките ме канят, защото искат да чуят песните ми. Много те. Да, много им е приятно. И това, когато аз обявих, че правя такива домашни концерти, много хора веднага ме потърсиха. И партията да започнаха по-нататък. В началото хората бяха много оплашени и се ме канеха много така, в много малък състав. Много камерно беше всичко и много, особено и леко фрики. Добре, те са били оплашени. Ти с тест. А, не, никакъв текст. Никакъв текст. Те са с маски. А те слагат маските и сядат в хола на дивана. На дивана ти съм. Ти ставаш пред телевизора. Например, да. С кейборда. Или съм в кухнята. Ако е кухня и хол, нали? Аз пея в кухнята, те си стоят в хола. Е така, най-обичах да пея в кухнята. Понеже, де не знам, просто там се чувстваш най... Там е най-много е неприлична сцена. Да. Толкова е домашно и толкова няма нищо общо с... На пръв поглед с да има певец там или да се случва концерт. И най-уютно. Но пък е уютно. И ми, да. Аз това беше една от причините да започна домашните концерти. Беше, че за мен беше важно как могат концертите, музиката ми и песните ми да се обединят с нещо, което е има собствен живот, собствен характер. Нещо, което не прилича на обикновена сцена, защото обикновената сцена, тя нищо не значи. Тя е просто някаква празно пространство. А за мен беше важно песните ми да могат да се обединят и да съставляват някаква нова цялост. В зависимост от контекста, в който се случват. И винаги ми е липсвало това на обикновения концерт, че песните нямат контекст. А като си в една кухня, имаш един страхотен контекст. Независимо дали тя е в Обелия, в Люлин, в Скъпа къща, в Бояна или в Циганската махала. Ходил ли си в Циганската махала? Много пъти съм имал концерти там. Събират се и те канят. Да. Тук вече ме изненада. В няколко такива махали съм бил. Еми да, много ми харесваше този контраст. Въобще между газарските къщи в Бояна, заможните хора, интелектуалците в центъра на София, хипстерите, студентите, квартирите или някоя махала, където има 10 човека в една малка стая, които се веселят обаче като че се едно. Не мога да ти кажа къде. А кой се свързва с тебе? Те си те канят. Еми те си ме канят, да, защото аз съм го обявил в социалните мрежи и така. И какво казвате? Ела в Столипиново, примерно в Пловдив. Тук сме аз, не, в Пловдив по-рядко хота, но съм ходил и там няколко пъти. Като ми писне и си хващам шапката и отивам в Пловдив. Но съм правил и правил съм и по морето, пред каравани съм правил. Тогава дойде лятото, нали? И хората тръгнаха по морето. И правих домашни концерти пред каравани, в каравани, в кола. Правим в кола. Еми така, воза ги 40 минути, имам колона, микрофон, всичко в колата, карам и в същото време им пея. И така ги разхождам из София или по морето някъде, където са отседнали. И това вече ми хареса много. Туристическа обиколка с живо изпълнение. Да, и аз имам всичко Айво. В колата. Имо! О, Боже. Добре, не знам сега докъде ще сметнеш, нали, въпроса ми за уместен, но колко би струвала една такава 40-минутна разходка? Ами тогава си спомням, че ги кара хората да си пазаруват мой мърч. Трябваше да си купя тениска, например. И тя беше, не помна, 30 лева ли е била една тениска. И всеки от участниците, нали, в публиката, нали ще са двама, нали ще са пет, нали ще са 10, трябва да си купят. В един момент започна много голям наплив от интерес и нямах вече, правих по 3-4 концерта на ден. И тогава... Изморяваш се от шофиране. Да, и тогава качих на 500, не си спомням, лева. В един момент вече много се изморих и прекратих, като отвориха сцените,
Що аз не исках да бъда нещо супер ексклюзивно, аз исках да искам на 3-4 човека да бъдат... Защото иначе е нормален концерт, пък аз не исках нормален концерт, исках нещо, което има по-кинематографична стойност. Нещо, което е по... има някаква театрална стойност, нещо много по-интимно. И където хората сами по себе си, които са в този концерт, имат значение, не са просто една тълпа от, нали, публика, анонимна. И понеже аз снимах с моя асистент или с оператор, снимах, нали, за мен всяко това лице, което е в стаята с мен, има значение. Ние си говорим след това, нали, за документалния филм, който работим с Крис Николова, който живее в Нью-Йорк. За мен също беше значение, че не е просто, не е просто обикновен концерт с една весела тълпа от хора, които се кефи на музиката. Ами някаква много по-лична среща. И така, минаха тези концерти, но от време на време, като си идвам в България и ми е скучно, ги обявявам и пак тръгвам по домовете. И а така. Пускаш ли във Фейсбук такива клипчета? Имам доста, не само във Фейсбук, имам в YouTube канал, имам в моя YouTube канал, има една плейлиста, която е само Home Concerts. И там можеш да видиш и са в колата концерти, и по домове, и на каравани, където се сетиш. Ако публиката не може да дойде в театъра, или в залата, аз ще отида в тях, те къде сте са в хола пред телевизора, ами значи аз ще отида там. А ти спомняш ли си нашето поколение всъщност, когато ни дойдоха съседи на гости, винаги се събирахме в кухнята. Кафета, да, е цигарен дим, винаги в кухнята. Хола беше за вечерни гости. Той, нали, някак си беше за по-такива сериозни мероприятия. Но в кухнята винаги няма място. Насядали сме деца, възрастни, да речем, и пушат възрастните ние децата там около тях. Обаче най-сладките приказки и най-импровизираното, но най-хубавото гости беше тогава. Не, те затова започнаха да събират холовете с кухните, може би. Може среди това да е, не знам. Ти си професионален актьор. Ами, да ти кажа, не знам и аз какво съм професионален, защото върша много неща. Аз съм актьор в моите спектакли, в филми съм играл, в чужди спектакли съм играл, разбира се, като бях по-млад. На Деши Шпатова, на Галин Стоева в спектаклите, на Явор Гърдев съм репетирал. С Добчев, канали съм и много пъти в Народния театър да играя главни роли, аз винаги съм отказвал. Защо? Не се виждаш там? Ами защото някак си имам чувство, че ще ми хареса и ще пожертвам след това международните си участия и ангажименти. Не знам, просто имам чувство, че ако вляза веднъж в този механизъм и актьорското ми его се почувства добре в сцената на Народния театър, може би ще взема да си остана там. А пък аз не искам, просто мисля, че мислята ми е да се срещам с много разнообразна международна публика и да правя неща, които са малко извън обсега на това, което мога да предложа само в Народния театър. Бих направил спектакъл в Народния театър, авторски, например. Да, но твой спектакъл. Но да вляза да играя някаква психологическа роля, в който и да било спектакъл. Ме са им предлагали да играя... Диана Доброва ми предложи първо на мен да играя Калигула, но аз някакси не можех да си представя, че ще затворя няколко месеца в София да играя Калигула. Но не съм гледал спектакъл с Диана Донко, предполагам, че е невероятен, той е страхотен актьор. Предполагам, че за да ставаш много добър в нещо, трябва да му се посветиш напълно. Аз няма да мога никога да бъда добър в нищо, защото никога едно нещо няма да ми е достатъчно. Да, хаоса, за който вече няколко пъти да, споменаваш. Да, за който говорим, да. Но се опитам да правя спектакли, в които задоволявам себе си на много различно ниво. Затова и спектаклите ми, последният спектакъл Меч, за който казах, нали, в него има и картини, аз рисувам наживо пред публиката, дори им е тези панталони са целите в боя. Да, щях да те попитам, стайла ли е такъв? Еми, просто това са ми панталоните от спектакъла, с който рисувам картини по време на пред хората. И имах 10 спектакъла в Нью-Йорк и по него е останала акрил на боя петна, които не се махат с пране, слава Богу, защото ме ми харесва в този вид. Те и не трябва да се махат, според мен. Да, и не ме ми много харесва. Хората ме гледат на летището, като някакъв мизерник, но аз как да им обяснявам сега, че
Всяко петно е от определено място. Да, това са, и си носи това са картини, които аз съм ги направил, които съм ги продавал в Ню Йорк, защото аз по време на спектакъла също обявявам и търг и продавам три от картините. Между 100 и 1000 евро, например, долара, например. Винаги ги купуват? Ами да, хората ги купуват. Аз започвам от 100 само, така че винаги се намират купувачи. И въобще е забавно да си продавам грозните картинки в публиката. Що се рисувам много грозно, обаче някои хора наистина им се кефат. И рисувам една порно картина, двама човека, които правят секс. Понякога са жени, са мъж и жена, понякога са мъж и мъж. Жена и жена по-рядко, не знам защо. Такава дискриминация става, започна повече лесбийки да рисувам. И след това рисувам убито дете от войната в Палестина, в Газа, защото искам... Това е темата на следващата сцена, в която въобще говоря за възможността да произвеждаме любов в ситуация на екстремна насилие и агресия. И дали това е възможно. И въобще целият разговор за войната, за децата във войната и така нататък са тема на спектакъла. Така че от по-веселото, в тиничното, и така по-лекото навлизаме в по-сериозен разговор и теми. Аз давам микрофона на публиката. Един микрофон, на който те трябва да казват само положителни коментари към картината с детето и въобще целият спектакъл. И един, на който трябва да казват само много негативни. Много позитивни и много негативни. И се получават два синхронизирани такива потока на съзнанието на публиката, което е много, много интересно да се наблюдава. Е пряко заангажирана и емоционално, и физически. Да, и аз рисувам, всичко случващо се. Рисувам, те акумулират това съдържание, което е много негативно и много позитивно. Винаги има какво да се каже. Важното е, че има думата, че им се дава думата на публиката. Сега искам да те върна назад във времето. 50 години назад. Малко по-малко нека бъдат. Какво дете беше ти? Ами, и кога си усещал тая необходимост да бъдеш различен? Ами не мисля, че е имал момент, в който не е имал такава необходимост. Тоест, откакто си се родил, откакто така имаш ясно съзнание, ясни изразени спомени за това, ти винаги си искал винаги да бъдеш различен от останалите. Ами не толкова различен, колкото това, което аз съм искал да бъда, е било в разрез с това, което останалите. Което се е случвало, да, бях много енергично дете, бях много артистичен, непрекъснато пеех, танцувах, играех някои сценки, преобличах се непрекъснато. Един малък травестит в повечето време си представи, който се облича непрекъснато в някакви дрехи на майка си, на сестра си, който се преобразява ежедневно по всякакъв начин. Да, не знам защо беше тая необходимост непрекъснато да бъда много екстравагантно облечен и... някакъв спектакъл непрекъснато трябваше да се случва, независимо дали си вкъщи, в училище, на предчерната дъска, на улицата, в компания. В кой град си пораснал? Тук в София. Тук в София. Mm-hmm. Опитвали ли са се да те променят? Ами, разбираш, че като такова странно, екстравагантно дете съм предизвиквал много агресия в много хора, но това по никакъв начин не ме е спирало или не ме е смятало да омалважавам въобще таланта си и страстта си към перформативността, към театралността. Просто слава Богу, на 12 вече влязах в театрална група, в Двореца на децата и започнах да канализирам тази енергия където трябва, нали? Не там, където не трябва. И вече нямаш нужда да плащам толкова висока цена за артистичността си и въобще странния си начин на... Бе, някакъв малък queer, такъв, който тогава по това време въобще не беше welcome и не беше добре дошъл в обществото, в каквато и да било среда. Тези първите години, за които разказваш... Това са 80 години.
все още през периода на социализма. О, да, и всъщност там еталона, еднаквостта, шаблона бяха изключително изискващи се. Аз спомням как ме върнаха от училище, защото съм с дънки и с дънково яке, примерно. Аз си представям ти на входа на Софийското училище. О, не, аз бях просто, ти не можеш да си представиш как изглежда. И понякога ми отнемам, откажем, час-два, закъснявам за училище, понеже не могат да си, да си направят точния дизайн, с който да отида, нали, да... Не знам какво съм опитвал да впечатля някого и... Не знам, просто смятам, че това е интересно, че това е красиво, че това е стойностно и искам да го покажа на хората, пък няма други хора, освен, нали, училището. И така, намирах понякога одобрение, повечето пъти било та удата пак... Тая лудата пак. Майка ти и баща ти? Ами майка и баща ми те бяха свикнали на домашните спектакли и знаеха, че това е част от това, което съм. Имаха определен респект, никога не са ме спирали. Дори аз понякога съм чувал, добре, защо не съм спирали? Защо са ми позволявали да ходя на 24 май на манифестация, облечен като травестит? И аз спомням деня, в който беше 24 май и аз се облях, и аз казах на майка ми: майко, аз няма да отида на манифестацията като пионер, че облече, понеже я излъгах. Казах и директорката на училището каза, че трябва да съм облечен като травестит. И тя ти повярва. Като карнавал. Че това е карнавал и понеже... да, и тя не знам как ми повярва. Мисля, аз никога нямаше да повярвам на такова нещо. Или щях да отида сама да попитам, вярно ли не я. Обличам се аз пак като... Тя те вижда. Парцал, долен. И отивам. Да, отивам на 24-ти, на манифестация. Махаме там на Тодор Живко. Всички училища се изреждаме по булеварда. Всички са в униформи. Аз съм, ти не можеш да си представиш на какво приличам. Някакви хора си играят с моите ученици, с перуката ми, мятат и аз си я гоня. Въобще е страшна комедия. Но на мен това ми доставяше някакво супер удоволствие. Вниманието. Въобще нарушаването на правила, на конвенцията. Аз виждам, усещам, че съм в някаква конвенция, въобще този парад. И някаква конвенция, като всички трябва да изглеждаме по определен начин. И нещо в мене казва, няма пък да изглеждам аз така. Значи, окей, имал съм някакво желание за перформативност, но точно в този ден, когато всички трябва да сме под един знаменател, нещо в мене казва, еми, аз мисля, че е много по-яко, ако един е извън този знаменател. И да си ти. И няма кой друг да поеме тази отговорност, нали, това тежко бреме, и аз ще съм, нали, мога да го понесам с всичките му последствия, нали. И така. А имаш ли си най-добър приятел, най-добра приятелка от тези години? Някой, който поне една трета да споделя тая твоята Различност. Ами да, хората, имах си някакви хора около мене, които си ме, които си ме обичаха такъв, какъвто съм. Аз освен това, нали, бях сравнително съзнателен и интересен младеж. Аз много четях, бях много начетен, много обичах литература. С мои приятели си говорих, споделих за това, че съм гей. Още тогава знаех, че съм гей и съм го споделил с най-близките си. И съм намирал разбиране в тях. Въобще имаше какво да се прави. Много пеех тогава също. В компании си спомням, че много ме караха да пея. Тогава разбрах, че гласа ми има някакво някакво въздействие. И никога не гледах на това, кой знае колко сериозно. Макар че си спомням, че ме приеха в театралното училище на Николай Георгиев. Една от причините да не приемат беше, че пея, че съм пел добре. Което аз много не го отбелязвах, защото за мен пеенето беше нещо ежедневно и... Не да знам. Ти виж, аз започна да пееш, да пиша песни на 40 годишна възраст. Аз пеенето винаги е било някакъв орнамент към нещо друго. Никога не е било някаква моя основна... Не си бил в ученически хор? Ами, бил съм всякакви хорове и доста пеех, но никога не съм смятал, че това има кой знае каква стойност. Или ако не знам какво правя с някакъв драматургичен текст, го изпявам. И то става нещо като песен,
И така всъщност ми е по-интересен и разнообразен спектакъл. Нали? Всички тези песнички бяха някаква такава леко цинична и с намигване, иронична референция към поп-културата. Но никога не съм придавал кой знае каква важност на това. Докато 2016-та направих един такъв концерт с малки песнички от различни мои спектакли, се получи доста успешно. И тогава осъзнах, че тези песнички имат стойност извън спектаклите ми. Поствах ги онлайн и в YouTube и получавах реакции от хора от цял свят. И това ме мотивира всъщност да започна да пиша песни. В България Баница, Сайриан, си беше първата песен, която предизвика така внимание. Няма Ериан в песента, само е Баница. Що решиш, че има Ериан? Защото ми се даде Баница с Ериан. Да, и на мене. Да. И одеве ти казах Баницата с Ериан и сега. И трябва да е с Ериан. Разбираш ли? Еми не знам, аз не мога да реша дали с Боза или Ериан ми е по-любимо. Да, трябва да го вплетеш текста. Що щеш да предизвикаш още по-голяма драматургия на лирическия герой? Той се чури Баницата с какво да консумира днеска. С Ериан или с Баница? Там основната драматургична линия, е, че няма баница, ако не носиш пари вкъщи, няма пари. Това е някакъв такъв баницата песента. А в последната си час е някакъв странен урок на домакинята, на жената към мъжа, и тя казва: оди гладен, не ме боли. Мисъл, нема пари, нема кори. Ако не работиш, няма да ти направя баница. Ако не, ако не носиш пари в къща, няма да ти направя баница. Оди гладен, не ме боли. Но тя така пее, няма оди гладен, не ме боли. С толкова мъка и болка, че ясно е, че я боли, че той ходи гладен. Боли е, че е мързелив и е гладен. Да, но е еманципирана, нали, се опитва. Това знаеш, че е образа на типичната българка, домакиня майка. Тя хем се учи да получава, хем след това забравя за уроците, които дава и продължава да обгрижва. Нали? И продължава да меси баници. И меси баници, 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 баници. Ей, тая баница. Запей ни е малко баницата. Бани, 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 баница, баница, дай ми още баница, баница, дай ми цялата твоя баница, баница, много е добра, баба, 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 бани, бани, солена, солена, мазна, мазна, отзивчива, адски мила, дива и красива, много, много нежна, нежна, много, много, много нежна, нежна и хрупкава. И това го пееш на чужденците? Да. Виж аз как се изразих и това. И това им пее на чужденците. Това им пееш на чужденците и те купуват билети, сядат, участват в перформансите, пляскат. Те въобще не знаят, че им пея баница, няма никаква идея. Но аз обичам много в чужбина да си пея баницата. Знаеш кое е интересно, че когато пееш, привличаш с външността си, тъй като си екстравагантен, привличаш погледа на хората и ги кажеш да се заслушат в гласа, в приятните импровизации, които правиш с този глас. И някак си забравям, че пееш за паницата. Все едно пееш за някакво завишено чувство за любовта. Но за любовта пея просто. То пак е за любовта, но през баницата. Аз така пея и за парцал, така пея и за водка, и за шкембе чорбата. И винаги са някакъв вид любовни песни. Да, да, тази за парцал също беше много готина. Я ни запей малко и от нея. Аз съм много нежна, я, нежна, я, нежна, я, много ненадежна. Я. Аз съм много нежна, я, нежна, я, нежна, я, много ненадежна. Я. И ти си парцал, и аз съм парцал, но на теб сърцето бих си дал. И ти си парцал, и аз съм парцал, но на теб сърцето бих си дал, бих дал, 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 дал. Всичко бих ти дал. Евала, бевала, бевала, ашко сум, бе, ашко сум, бевала. Сега го видех и вътреш много усетих, ти при мен ке спиш, при мен ке спиш, и до мене ке се събудиш. Сега го видех и вътреш много усетих, ти при мен ке спиш, при мен ке спиш, и до мене ке се събудиш. Казах, а, казах, а, казах, казах, казах. Браво! Искам да ти кажа, че сега, докато пееш, се опитвах да си те представя в една малка къщичка в факултета в Столипиново и как пееш тази песен и се наслаждаваш на изпълнението си сам
и ромското семейство те гледа. Не мога, не ми стига въображението. Аз там не можах да го усетя. Аз там ходя с Сандо, един музикант, който свири на тарамбука, перкусионист. Така че там като пея, нещата са... Ритъм е различен. Ритъм е съвсем различен. Той бърска на тарамбуката, всички скачат и танцуват. Да, много по-веселяшко е. Там много не е. Отиваме към драма и самосъжаление. Да. И така. Всичко е много по-празнично. И вайба е много, много по-висок. При мен основното е секс, намигване и в хумор и ирония. И аз мисля, че е хубаво артистите да малко по-иронично и по-несериозно да гледат на себе си. Защото по този начин и все пак и публиката, и тя има нужда от малко, от някакъв хумор, от някаква насмешка. Много несериозно се взимат всички. Че е лошо. Това е синдрома на съвремието. Всеки се взима много насериозно. Ами да, аз в момент, в който се усети, че се взимам насериозно, веднага се съвъртвам, веднага намирам някакъв начин да се иронизирам. Да, мога да пея и за любов, но мога да пея и за феромони. Примерно. Имам песен за феромони и за шкембечорба. Това са ми едни от любимите песни. За проституцията има също песен. Старост на радост се казва. Ау, старост на радост. Песен посветена на проституцията. Еми, за позоруването на любов се пее. Позорувам любов. За пеени. Старост не радост, мъка и страдание, всеки ден някой не иска да си легне с мен. Старост не радост, мъка и страдание, всеки ден някой не иска да си легне с мен. Добре, че съм скатал по някоя пара, че да мога да си купя любовта. Добре, че съм скатал по някоя пара, че да мога да си купя любовта. Изпей ми нещо на английски сега. Аз имам и на английски същата песен. Добре, изпей и на английски. Сега виж колко различно звучи. Когато... Aging is a tragedy, nobody wanna make love to me. Aging is a tragedy, nobody wanna make love to me. Then gotta have some money falling so I can keep the party rolling. Then gotta have some money falling so I can keep the party rolling. В различен начин звучи на английски, въпреки не личи. По-малко просташко звучи на английски. Да, да. Аз си мисля. А на други езици пробвал ли си да пееш, примерно? Имам на турски песната «Кажи како». Трябва да я чуем, нали? Трябва да я чуем. Солейбана, солейбана, деленем надир, бербер, геджедир. О, клома, гелинджа, гелинджа, хеп, хеп, бене, бетерер, хеп, хеп, бене, бетерер. Ами аз имам всъщност най-много публика в Турция. Така ли? Обаче хората направо поудяха от щастие, че им пея на турски. Миналия месец излезе една голяма статия в Сан Франциско Chronicles, който е най-големият вестник на западния бряг на щатите, за моя концерт в Сан Франциско от една много известна театрална критичка. И тя, самото заглавие на статията е Иво Димчев успява да... направи профанното свещено. Мисъл, просташкото го успявам да го кача на някакво такова свещено ниво, което за мен има значение, защото ние много сме научени или не знам каквата е необходимост да смятаме, че има ниско и високо изкуство, че има ниски и високи теми, има неща, които са маловажни, неща, които не заслужават да бъде... Ван Гог е си рисувал обувките. Защо в световното изкуство ние може да имаме признаци и да имаме примери за това, че човек може от най-простото нещо да направи нещо красиво и дори някога си заслужава именно от тези неща, които ние смятаме или които дискриминираме за маловажни, за мръсни, за срамни. Именно те заслужават заради позицията си в обществото, обществената ценностна система, да бъдат качени на някакво по-високо ниво или да бъдат възпяти. Първо, защото е смешно. Второ, защото наистина е освобождаващо. Защото няма нищо срамно в това да обичаш кембе чорба. Дено, ти си представи как една плеймейтка
на въпроса коя е любимата ви храна, казва шкембе чорба. Тя ще излъже, но няма да го признае никога, ако случайно това е любимата й храна. То е недостойно. Или баница. Баницата по-някак си. Какво вечеряхте сутринта закусвахте? Баница. С киноа. Плеймейтски звучи. Баница. С черен хайвер. Да, с черен хайвер и просеко. Нали? Ами, според мен е само хора, които се срамуват от происхода си. Може би, да. Имат такава рязка самодискриминация се получава и те понякога я прехвърлят и я програмират върху останалия свят. Да, хора, които са израснали на село и са яли и баница, и шкембе чорба, и това е било част от детството им, и част от културата им, и част от това, което те искат да... Те смятат, че трябва да... че са избягали от това. Да, не искат да се връщат към него. За тях, аз това, че някой пее за баница, и шкембе чорба, за тях е срамота, понеже е връщане на семя назад. Пък за мен аз нямам такива комплекси. За мен всичко, което обичам в личния си живот, дори в най-личния си живот, заслужава да бъде възпято. Класата се определя много по-скоро, според мен, в степента на свобода, която имаш. Дали тази свобода си е постигнал с интелект, дали с пари, дали с талант, дали с някакъв скилс. Няма значение. Свободата си е свобода. Ти можеш да стигнеш до нея по много начини и да си извоюваш. Но за мен най-класните хора са хората, които наистина са най-независими от обществото, от мнението на другите. Разказвал си ми за един случай на твое участие, в което каниш на сцената мъже горе до кръста, за да танцуват. Ами аз поканих, това става въпрос за концерта в Нью-Йорк, който имах есента в Джоус Пъб. Думата свобода, като каза, име да. Насочи на там. И аз обичам така към края на концерта, започна да пея водка, слад, нали, такива по-весели песни. Вече сме към края, да стане малко повече парти. И аз спомня, че тогава казаха, бе, кой ще дойде танцува на сцената, но който дойде трябва да е топлес. И си представям, че сега 5 гея ще дойдат, нали? Защото искат да се покажат колко са красиви, колко са яки. И нали ще е лесно да събера хора за сцената. Обаче дойде само един гей. Мой познат българин Кристиян Бакалов, съблече се гол до кръста. Започна да танцува. Той винаги е на първа линия, като е на мой концерт. И обаче дойде една жена, се качи на сцената, така не беше първа младост. Може би 50-60, нещо такова. Съблече се гола до кръста, тръгна да си свали гащите. Тя беше много добре изглеждаше. С ни страхотни цици ги размяхаше нагоре-надолу. Аз отворих една бутилка вода, почнах да ги поливам тях, мене. Стана пълна вакханалия. Хората се кефиха, пищяха. Голяма радост настъпи и след това аз разбирам, че това е Анита Дърст, която е една много известна милиардерка от Нью-Йорк, която държи не знам си колко сгради в Нью-Йорк. Голям съпортер е на съвременни артисти. Дава студия за репетиции на няколко стотин хора и служби организира. Много върди. Мисля, много голям такъв меценат на съвременното изкуство. Не знам кой е докарал, нали, на моя концерт. Обаче тя, жената, се почувствала много голямо доверие изведнъж в мене и съблече се и размята там едно тяло. На мои концерти кой друг е идвал? Пери Джексън е била на мои концерти. Дъщерята на Майкъл Джексън. Да, тя беше... Те сега са в много голяма драма. Пак се съдят. Що? Не могат да разделят попечителските фондове, парите, които са останали общи. Они ще не разбирам да се оправят. Да се оправят, да. Нашите държави са много различни. Затова просто други пари тук при нас. кой бил на мой концерт? На първи ми концерт в Нью-Йорк миналата година беше Майкъл Стайп, който всъщност на Ариен солиста, който всъщност разбрал за мен от Нью-Йоркър. Беше прочел статията ми, беше написал имейл, който аз не съм го намерил. Та ми писа агента ми от Берлин. И казва, Майкъл Стайп ми пише на имейла, че ти не си му отговорил на неговия имейл, ще му отговориш на човека. Вика, ама кой е Майкъл Стайп? Аз не мога да се сета още. Вика, на Ариен солиста. Вика, losing my religion. Окей,
ще ми задам отговора, нали. Намирам го този имейл и той ми пише, четах статията в Ню Йорк, много се впечатлих от теб. Ако дойдеш в Ню Йорк, искам да се запознаем, да излезем по бира, да пием, да си говорим за музика. И аз, когато направих концерта миналата година в Ню Йорк, първия, го поканих, той веднага дойде, стоя до мен точно на сцената. И беше много интересно. След това ходихме да пием бира в някакъв гей бар на около. Помня, че той като чуеше музика по радиото, като минаваме от някъде и някаква музика звучи по радиото, Майкъл Стайн винаги беше много критично настроен. Като този текст отвратителен, каква е тази мелодия, какви сте. Не, все пак това е Майкъл Стайн. Сега написава такива гениални песни, че не мога да му сърдя. А, разбира се. Все пак обаче хората, които харесват по-различните, по-ексцентричните хора, различните от общоприетите гледни точки, те са много по-малко. Колкото и повече да стават, те няма да станат публиката, да речем, на едно друго име, което си е, както си говорихме, пее за любовта, за раздялата, за изневярата. Да, за аз и нямам нужда от това. Аз искам да си намеря моите хора, моята публика, но смятам, повече, че... Повече хейт или повече подкрепа си срещал в България? В България повече онлайн, повече хейт. Да. Тоф, онлайн имам чувство, че основно е хейт. Да, то не знам дали друго има. Там градивно, положително мнение. О, да, или вчера дори критика, получих... Нека да е градивна. Вчера дори получих такава заплаха за, как се казва, смъртна заплаха. Да, някакъв човек реши да ми напише, че знае къде живея и съвсем скоро ще ми прореже гърлото и ще ме залее с киселина. А ти не се ли страхуваш от такива? Те може да са луди, но може и... Ами не, човек ако наистина иска да направи това нещо, няма да ми го каже. Със сигурност няма да ми го напише. Но аз получавах много смъртни заплахи и много пъти като коментари на мои постове, на мои видеа, на мои песни в социалните мрежи. Това най-много се увеличи след участието ми в черешката на тортата. Като направих една много екстравагантна, много екстравагантна вечеря. И хората не... И за мен това нали си беше спектакъл, перформанс. Аз това се чудя, когато чета коментарите по някаква тема някой път. След като знаеш, че Иво Димчев ще гостува, да речем, в черешката на тортата, нима очакваш Иво Димчев да се представи като... някой друг. В смисъл, Иво Димчев е поканен, за да направи нещо коренно различно. Да бъде обратно на всичко общоприето. И обграден, вероятно, с хора, които са му тоталната противоположност, за да изпъкне още повече. Така се прави рейтинг. Не знам, аз се сболявах страхотно. И се чуря, не са ли наясно хората, които пишат, да речем, и се ядосват отдолу, се навиват. Е, да, добре, но ти знаеш, това е предаване с, възможно, най-консервативната публика. Аз не знаех, но се убедих. Нали, аз не гледам готварски предавания, но... Ти какво готви тогава? Аз не мога да се седя. О, аз направих страшни безумия, аз направих дъвка на баница, която се сервирах в чаши и с нея си казахме на здраве. Да. Ариана беше в банки, медицински банки от страната, да. И се пиеше през маркуч и вагнешки главички, които беше вагнешки главички, мозъка, езика и очите, напъхнати в 3D копия на моята глава. Така че в чинията имаше моята 3D глава. Колко време трябваше да го измислиш това нещо? Бе, не ми трябваше кой знае колко време да го измисля. Мозъка той просто си работи в естествена така светлина в тази насока. Ракията се пръскаше в устата с малки пръскалки, като дезинфектант. А останалите гости не си спомня, забавляваха се? Страхотно, те ме гласуваха най-много точки. Аз така спечелих. Ли Аз понеже спечелих, затова всички толкова се ядосаха и толкова ме намразих и толкова много хейт и смъртни заплахи, ти не можеш да си представиш. Кога друг път можеш да видиш такова нещо? Не са много хората, които в България биха предложили такава, дори го наричи, ако искаш, глупост. Ми да, виното беше в епроветки от кръв, огромни, страхотни епроветки лежаха епроветките на масата. Кога виното лежало в епроветка на масата? Да. И ти си го пиеш. Толкова е забавно, толкова е...
да не се окаже, различно. Че това е първото ти толкова естествено нормално интервю, защото ти си толкова нормален в момента и говориш толкова възпитано, културно, така в стереотипи. Аз съм си културен човек, аз преподавам в няколко университета в Европа. Така какъв ли? Да съм? Еми, нормално, аз имам студенти, аз съм отговорен човек. Работа. Как разпускаш? Секс. Да. Колко пъти? Ми... В денонощието можеш да се отдадеш на това сладко изкушение. Зависи къде, зависи какво е предлагането. Ако съм в... Рекорда ти? Ако съм в секс клуб, например в Нью-Йорк или в Берлин или някъде, да мога да бъда с 5 човека, да кажем, за 3 часа. Защото имаш огромен избор, там всички хора са дошли само за секс. Ако не ти е интересно с някой, ти търсиш, намираш някой друг. Много е забавно. Аз в Москва, в Санкт-Петербург, в Токио, в Сидни, в Австралия, Мелбърн, в Монреал, Рио-де-Жанейро, Аржентина. Не мога да си представя къде точно не съм бил. В на такива гей секс клубове, които са гей сауни или, или секс клубове, както искаш. Винаги има сауни вътре. Той винаги си някакво спа всъщност, в което предимно мъже ходят да се забавляват. Той има такива и за жени. Да, има и ресторант също понякога. В Амстердам има в гей. Ти огладняваш по някое време. Аз много огладнявам непрекъснато. Да. И много обичам гей сауната в Амстердам, който е точно до гарата. Там има много як храна предлагат. В Виена, в най-голямата гей сауна, дори готвят гулаш. Секси, след секса гулаш. Преди или след, както ти е кеф. Понякога има басейни. По-добре след. Понякога има басейни, много джакузита и много-много кабинки, които ти можеш да се усамотиш с някой, който си харесаш. И така че, ако съм на такова място, мога да стигна до 5 човека. Ако съм просто сам в хотелска стая, докато пътувам, нали, един понякога ми е достатъчен. Но повече от... Но не мога да си представя така повече от 48 часа да не разпускам. А колко е била най-дълго време връзката ти? 7 години. 7 години. Уху. Не била отворена връзка. Е, значи, пак, да. Помислиш, 7 години си бил моногамен. Не. Но се научих преди няколко години и започнах да се упражнявам. И когато съм във връзка, съм моногамен. И ми се получава. Стикал съм до 6 месеца моногамност. И какво после те кара да се върнеш обратно? Еми или нещо с... Скука? Не, след 6 месеца вече си се опознал с човека и си разбрал, че няма смисъл да си моногамен. Да разбирам, че нямаш нужда от такава друга душа, с която да споделите всичко. Не, имам, но рядко съм намира човек, който да е на необходимото ниво, така че да ми е интересно. И да може да издържа на твоя ритъм. Е, да ми... И на твоята лудост. Това според мен е за един партньор си изпитание. Два паметник. Аз след 7 години с човек, с който бях 7 години, мислях, че трябваше да му построя паметник, че може да ме понесе 7 години. Но вече мога да съм моногамен и ако наистина човека е стойностен не само на сексуално, но и на интелектуално ниво, мисля, че мога да издържа най-малко една година да бъда моногамен. Най-малко една година? Да. Една година мога да съм само с този човек физически. Слаби са ти ангелите, така ли да разбирам? Така ли му се казва? Ами, не знам, що така ми дойде. Слаби са ти ангелите. Мека Мара, да, другия вариант. Ето идеи за нови песни. Най-изтрещялото нещо, което си виждал в света, ние българите тук сме консервативни като цяло, си мисля аз. Или ако правим нещо по-различно, по-разчупено, без значение в коя сфера на живота, така имаме една черта да го правим скрито. Изтрещели. Много ме впечатли това, че в Китай, в Япония, в Токио, в гей сауната няма приватност. Само всичко се случва публично. Мъже, жени? Не, само мъже са, но не може да... Но няма кабини. По цял свят, нали, в гей клубовете, в секс клубовете,
нали, има нужда някаква приватност. Има някакви места, като да, можеш да има оргия. Има места за оргия и за някакви повече групови изпълнения, но повечето си кабинки. Не имаш си 48 кабина, например, и си там имаш си легло, имаш си шкафче и там се осамотяваш с един или колкото искаш хора, нали, поред. В Япония не е така. Там са огни големи халета, в които има двойни легла. Такива, като в пансион някакъв. Двойни легла и светло е и има едни матраци от едната страна, от другата страна на стената има двойни легла, като в казарма. И е светло и няма никаква приватност. И всички правят секс пред всички. Емоциите си, да. И най-интересното беше, че се правят на заспали. Без много да мърдат. Да, правят се на заспали, докато правят секс. Мисля, ти правиш секс, но те се правят, японски, че заспат. Японски секс? Как е японски секс? Правиш се на заспал. Да, очевидно, защото за да не ги е срам, смисъл, затварят си очите и се правят на заспали и ти там нещо правиш секс. Да, ми това е много готин виц. Да. Как се прави японски секс? Правиш се на заспал. Къде би живял? Ако трябва да избереш някое място, на което все да се спреш един ден, или поне да се задържиш колкото се може повече, къде би се спрял? Ами, като не питат къде на много ти харесва, съм казвал Токио и Лос-Анджелес. Токио и Холивуд. Обаче, да, са ми много отдалечени точките. Те точки от останала част на света и вече мисля по-стратегически. Според мен да живея някъде, където най-лесно мога да пътувам до различни точки на планетата и мисля, че или Париж, или Лондон са биха били най-удобни за мен за живеене. Тази твоя откровенност, тази липса на притеснение да разказваш всичко за себе си и за най-така дълбоките си мисли, повече ти е помагало или повече ти е пречило? Помагало ми е в работата. Мен това е, което ме интересува единствено. Аз мисля, че в личните отношения човек трябва непрекъснато да е крайно откровен. Аз не мисля, че мога да имам лични отношения на базата на някаква неоткровеност или лъжа. Да. Така че откровеността винаги ми е помагала. Ако ми е вредяла, това е било, може би, някакъв момент в комуникация с някакъв човек, който не е готов за откровенност. Помня, че някакви хора са ми казвали, че не е трябвало да казвам, че съм хив позитивен в България, защото това ще се отрази на работата ми, на публиката ми и така нататък. Но, какво ти кажа, за мен това е... Това е вече част от твоя живот. Това е част от моя живот, аз не мога да го крия винаги. И ако аз мога да бъда полезен на някаква част от обществото, на хората, които живеят с хив в България, показвайки, че не ме е срам, че живея нормално, че съм напълно здрав. Въпреки, че съм хив позитивен, поне взимам терапия и тази терапия те прави абсолютно неоткриваем като вирусен товар, че няма никаква опасност да заразиш който и да било. Хората трябва да го знаят това. Така че аз, ако не съм откровен, откъде ще го разберат? То за това не се говори по медиите. А спомняш ли си първия момент, в който научи, че съм хив позитивен? За диагнозата. Стресна ли се, оплаши ли се, помисли ли, че... Не съм се... Не. Върна ли се в момента, в който предполагаш, че се е случило? Аз знаех. Съжалявал ли си? Ами не, знаех кога съм се заразил, понеже бях пиян и бях в... Мисля, че бях в Хърватско, там имах спектакли и преподавах. И си бях видял с човек онлайн и нямаше презерватив. И правихме секс без презерватив. И така, че ми стана ясно, че точно то 3 месеца някъде беше преди да ми излезе резултата в Париж. Бях тогава, когато си направих това изследване. И после се потвърди в Амстердам, понеже тогава живеех в Амстердам. И притесни се най-много за това дали не съм заразил приятелят си. Що аз тогава бях във връзка, в тази дълга връзка, за която говорих 7 години. И ние тогава бяхме на втората година, в края на втората година на връзката си. И аз, това е единственото нещо, което ме притесняваше. Оказа, че не съм го заразил и направил съм някакви избори в личния си живот и съм си платил цената за това. От друга страна, това, че станах хив позитивен, ми помогна да се съхраня по други параграфи. Станах много по-внимателен към себе си, повече грижи за себе си, спрях да пия алкохол, спрях да... Не съм пушил така и така, тогава вече бях спрял цигарите,
Но да, никога не съм прекалявал с нищо, защото знаех, че терапията, която взимах, беше достатъчно вече тежка за тялото ми, за черния дроб, и не исках да си подчинявам допълнително натоварване на органите си. И да, и много повече се фокусирах върху работата, отколкото върху някакви други неща. Дори може би се прекалих в един момент. Всеки един такъв физически проблем или медицински проблем, който съм имал, и някакво ограничение в свързано с здравето ми, винаги ми е помагал да си фокусирам енергията в някаква градивна посока. Да канализираш по друго направление. Някога било ли те е срам? Срам? Да. Ти такова чувство изпитвал ли си? Ами предполагам, че непрекъснато. Просто не му обръщам внимание. Тоест ти си живееш с него, срам те е, обаче... Не има някаква част от мене. Аз не вярвам, че човек е една цялост. Ние сме фрагменти, различни идентичности. Имат, сме съставени от тях и в различни моменти, различни идентичности имат думата. Винаги има нещо в мене, което е... го е срамно, неудобно или... не смята, че ако направя, ако нещо, някоя друга идентичност в мене направи, нали, това ще бъде най-адекватното и нали, сейф решение. Но има голяма част от мене, която обича да рискува. И обича да се хвърля, обича да експериментира, да се конфронтира, да създаде с ситуация на неудобство, на дискомфорт, на риск, на въобще на някакъв предизвикване на тези граници, които ти не знаеш точно откъде се, кой ти ги е наложил тези граници. Те са ни в ДНК, те са ни в образованието, те са ни в родителите. Да. Не винаги има някакви граници на кое е добре, кое не е добре, кое е сейф, кое не е, кое е полезно, кое е градивно, кое не е градивно, кое е срамно, кое не е срамно. Но аз не вярвам, че тези граници са действителни и човек може да работи с тях. Понякога ти коства, нали, повече усилия. Но да, срам винаги има. Аз го отчитам, но той рядко ще има думата. Рядко ще си базирам решението и действията върху срама. Напротив дори, ако нещо ме е срам да го правя или ми е, или чувствам неудобство, че може би не е достатъчно адекватно, ако някаква друга част реши, че това е, че е много по-градивно да вървя, да направя това нещо, от което ме е срам, което ме е страх, или което съзнавам, че хората или контекста има такъв страх, има такъв срам, нали, тогава със сигурност ще го направя това нещо или ще намеря начин да го направя по начин, по който всички ще са окей. Тоест, дали си вкъщи, дали си на работа, дали висиш на някое летище, дали просто разпускаш с приятели или даваш интервю, Иво е един и същ. Ами, как ти казах, аз... Така ли е? Да, мога да кажа, че е така. Много пъти аз стисна сцената и показвам колко ми е досадно да бъда там. Обаче те хората пляскат и си мислят, че е част перформанса. Ами, то е част от перформанса, защото, кажем, аз казвам, сега пак трябва да пея тези песни, сега пак трябва да пея Леден дъж, сега пак трябва да пея това. Да, но в тази искреност, се приема от публиката като сценарий. Да, няма да се прострувам, че ай сега ръцете горе, нали, това никога не мога да го направя. Кажем, ръцете горе е само на поп-фолк сцената. Еми, не знам ли някакъв такова да окуражавам публиката да се забавлява. Например, никога това не съм го правил. Никога. Аз ги питам какво искате и те ще кажат водка. Или ще кажат парцал. Аз понякога ще ми кажа как не ви е срам да си излагате така пред чужденците, например. Влезе да, в роля, бързо много, влиза. Много често им говоря глупости. Кажем, знам, че аз искам да изпея мръсни песни, но ще се правя, че не искам да ги пея. Ущипа на мома. Но ще ги питам какво искат. Те като кажете, ми искаме феромони, аз кажа, как може? Срамота е. Добре, да ще изпея от мен да мине. Том настоявате. Да. Но само защо? И им прехвърлям топката, нали, защото не мога сега да ме обвиняват мен, че аз съм, нали, нискокултурен или вулгарен. Напротив, публиката ми е
е достатъчно комплексна, че те могат да бъдат и вулгарни, и интелектуални. Даже и в Столипиново. Несякъде, да. Добре, виж сега следващия ми въпрос. Няма да те питам вярваш ли си. Вярваш се. А искам да те попитам по друг начин. Ти страх от Бога имаш ли? Страх от Бога? Да, това е стария начин, по който са се изразявали нашите баби и дядовци. Страх от Бога имаш ли? Не. Няма страх от Бога. Аз мисля, че Бог е достатъчно интелигентен, за да те наказва по някакви такива логични пътища. Ако нещо, например, си сбъркал или си такова, не Господ ще те накаже, но няма такова нещо. Ние сами се наказваме в повечето време, което няма нищо лошо. Много хора искат да бъдат наказвани. Много хора вярват, че трябва да бъдат наказвани. Аз не съм много, не си падам по садомазото. Ти не, падаш ли си? Не. Ми аз? Не, аз предпочитам по-нежната игра. Ако може аз да си лежа. Засипаеш на заспал. Засипаеш на заспал. Аз съм за Япония. Аз малко неща ми трябва. Ми трябва нещо да ям. Там трябва приятели, с които мога да си кажа някакви глупости. И си споделя. Публика и секс поне веднъж на два дена. Аз до там съм. Ах, душичка. Колко, нямам колко, кой знае какви изисквания. Нямам, да. Нямам големи цели. Както казва българина, така се живее 100 години. Пожелавам ти. Благодаря. Шкембет, роба, малко секс. Коя е любимата ти манджа? Шкембет ли? Не, тиквички с кисъл мляко и чесън. Дори майка ми направила, нямам търпение да отида да ги взема. Ти изям. Каза, че си гладен, да. Аз съм гладен непрекъснато. На здраве, специално за тебе домашна лимонада. Данке. Баницата другия път.